че да напуснем дома. Призоваваме да идете вънка. През 112 ние твърдим, Последния ден сме тук. Познаваш кой съм аз? Да, познавам. Какво правиш? Аз ли какво правя? Изпълнявам си служебните задължения. Ма дайте да ви дома, бе! Кой те брате? Помолих ви, казах, че ви познавам. Нали така? Така? И ви помолих да напуснете помещението, докато се изясни кой е собственик, кой комуника. Дори ако трябва, ще ви изведем. Казвам ви, и ви помолих най-учтиво да напуснете помещението. Чакайте малко, ако пуснем до 112 жалба, че вие не сте собственик на дома, вие до вечера ви изнесат. Моля ви се, айде да ни говорим в сферата на хипотеза. Нека да кажем кой е собственик. Нека да видим кой е собственик. Дайте документ от собственика. Престанете да гоните хората от личните си домове, бе. Аз не мога да се прибера вкъщи, до вечера вкъщи ли? Някой полицай ще застане пред вратата и ще каже, няма да влезеш в дома си. Така ли? Моля ви да напуснете сградата. Естествено. Собственика ви моли да напуснете сградата. Моля ви да напуснете сградата. Анонимен сигнал 112. Собственик, нека да дойде с документ. Да дойде с документ. Собственика ви моли да напусне сградата. От 22-23. Право да живем да ще така. Последния адрес да видим на къде. Шефът на охраната ми има копия за документ, не се дава на Личният адрес тук. Личният адрес на господин Доган. Има договор, всичко. Какво правим? Ако са дошли да описват